партията. Джуд Тръмп и Джак Лисовски. Страхотен сенчури брейк направи Джак в предишния фрейм. Точно 100, с което води с убедителното 3-0. Независимо кой е победител в този фрейм, след него предстои 15-минутна пауза за играчите, както и разбира се за нашият съдия. Намери челюстта тук Джуд, но това всъщност изглежда, че ще му помогне. Иначе имаше шанс да остави червена към горния ляв. Опита се Джак да потърси път за бялата към бокс зоната, но видяхте, намери една червена, с която тя остава в горната част на масата и доста добра позиция за Джуд Тръмп. Тук е момента да ни покажем какво е способен, но тук се обърка пласирането. Ще му се наложи сейф от розова. Интересно решение тук. С изтеглиш удар. Искаше той да остави кюбо в бокс зоната, но малко повече скорост и виждате къде се озова тя. Смела атака тук на Джуд Тръмп, но червената избърбани в челюстите на Джоби и остана на масата. Още един добър шанс за Джак Лисовски. Какво е продължението тук обаче по цвят? Няма такова, затова само сейф. Продължава да атакува Джуд Тръмп. Не натиска спирачката, напротив, още по-агресивен става, но това е необходимо, за да се разпише в този двубой. Просто трябва да почнат да влизат тези дълги топки и да си гарантира добра позиция. Добра открива червена от Джак. Ще върне розовата на оригиналната си позиция. Постави се леко в китайски снукър, но той вече вкара няколко такива топки и показа доста добър кюинг от такива позиции.
Този път се оказа обаче препъни камък. Публиката окоръжава, Джо Тръмп иска да го види в брейк, иска да види как той печели първият си фрейм. Разбираемо. Интересно, тук не е избра да комбинира с розова топка, сякаш да си остави именно свободна позицията около нейната точка и да може да комбинира именно с ето тези червени близо до нея. Чисто стратегическо решение беше това, въпреки че комбинира с доста по-ниско струващия цвят с зелената. Всичко вече в ръцете на Джо Тръмп. Масата е изключително гостоприемна, бих казал. Червената, която се намира на борда, няма нужда да го притеснява. Не му е необходима тя за спечелване на този фрейм. Няколко добри вкарвани и пасирания ни делят от първият спечелен фрейм за Джо Тръмп в този двубой. Добре, той си отвори допълнително тези червени, така че със сигурност да минават към двата джоба в горната част на масата. А тази червена е неговият фреймбол. И той е реализиран. Публиката го аплодира, смятат доста добре и те. Остава тази червена маста. Ще се върне ли Джак Лисовски? Джак Лисовски предава фреймът, с който резултатът става 3-1 и двамата ще се оттеглят на почивка.